Иво Минчев е доброволен кръводарител. Той за пръв път се включва в кампания на Червения кръст, още в деня, в който става пълнолетен и вече има 34 кръводарявания. Спомням се тогава, че се запознах с един възрастен господин, който имаше огромен брой, може би около 70 броя кръводарявания беше направил. Тогава много бях впечатлен от него и реших, че ще постигна неговите резултати. Заради пандемията броят на доброволните кръводарители е намалял значително, тъй като хората ги е страх от заразяване. Днес нямаме доброволци, всеки е дошъл от нужда, за да кръводари за свой близък, роднина или приятел. Липсата на доброволци обаче стимулира търговията с кръв и кръвни продукти. Групички роми, които стоят отпред, не обезпокоявани, защото имат право да бъдат навсякъде и да предлагат платени услуги. Стигат до крайности, дори до физическа саморазправа с хора, които идват доброволно да кръводаряват. Към момента кръводарителите получават талон за хранителни продукти на символична стойност и 2 дни болничен. Държавата трябва да измисли регламент, в който да се стимулира безвъзмездното кръводаряване, но не и парично. Според мен е грешно да се прави парично възнаграждение на кръводарителите, освен в специфични казан случаи, които наистина може би е наложително. Кръвта никога не е достатъчна, а нуждата от безвъзмездно кръводаряване продължава да стои на дневен ред.